Здравейте, хора, аз съм Манграбиге и тук до мен е Митко Бомбата. Здравейте. И днес играме едно в едно с него за първи път в моя канал. За втори едно в едно. Неговия колко пъти са в твоя канал едно в едно? Много са. Много са. Така. И от много време насам аз го карах да играем едно в едно на CS, защото знам, че е слаб. И аз съм голд 0-2, а той е голд 0-4. Защото е слаб. Нали? Слаб си. Да. Днеска обаче ще разберем кой е по-слабия. Аз или Митко. Та, добре се започваме. Рестартвам. Този клип не го правим за първи път, да знаете. Не, този клип не се бъгва. Така, ай, готов. Let's go. Така. Рип, чао. Та, печелиш. Какво стана, бе? What the fuck is this grenade? Чек, ти буквално ме уби с тази граната. Чек, ще ме разсмиваш? Не знам. Аз сам се разсмивам, а ти тази граната ми е наби... Не знам, ако блад... Ако те убия на толкова кръв... Аз се стриш играта. Добре, изтрий си играта. What the fuck? Убих се на 24 кръв. Еми... Това ти кажеш? Късметлия капа. Не искаш да разберем спокойно. Та, ако искате да видите от неговата перспектива, отидете в неговия канал долу в описанието и вижте от неговата перспектива как той играе. CSGO. Бати хакера, човек. Бахти хакера, един кръв съм взел бахти хакера. Затова си бахти хакера. Защото ме взе едно кръв, това е много. Guys, I told you, we kill them all. I told you. Smoke! I throw the flashbang. Не знам дали има така граната. Тук е, аз съм сигурен, че е от тази страна. Знаеш ли? Три кръв съм взел този път просто. Човек, точно като ме стреляш ми забива. Това не мога да разбера. Не знам. Това е някакси... И аз не мога да разбера. Не е ясно това, разбираш? Точно като ме стреляш. Де, аз знам защо ти забива, смисъл. Мен не ми забива, мен си ми е добре за този компютър, който... Моя компютър явно... И той умира, ама... Защото и двата са лаптопа, съм си сигурен. Фак! Yes. Ай, дидит, аз го убих. Убих Митко. Убих Митко. Митко. Митко умра. Да живее Митко. Не знам, аз може би... Може би... Може би няма да има вече клипове на CS, защото... Може би... Не е с част нещо лаптопа. Абе, ти такова ще слагаш на мен или такъв смок? Да ми пречиш ти. Със смолка ще ми пречи. Нищо не съм ти метнал. Метна ми смолк. What? Или аз го метнах. Аз май го метнах, гледай да знам кой го метнах. Ма оцели точно вратата, което означава, че май не съм аз. А не, аз съм май. Аз съм си го метнал, не знам как е влезнал. Ще пика на гранати. Си пак ти гадния. Митко бомбата. Не седи там. Митко бомбата is coming to them down. Та-дам, та-дам. Из. Ей сега бия, ей сега та права на нула. Ей сега ще има камбак Израел. Оле. Аз съм от Израел, не ти. Ще пика на град ти. Аз ти кажа, днеска не е хубаво да ми... Умри! What the fuck, то спрей! Това си дървара. То спрей. Най-добре скалаш дик 2015. А, 2016. Течи години ти. Объркам ги. Чай са, е така. Най-добре смок. Те играти не работят вече. What the fuck, mate? Добре, тоя път ще целя в тиквата, аз ти обещам. Еми, така е като се цели.
Не да я бъде циничен, е мраза да бъдат хората цинични. Чах ти да взел такова. Кво е? Молотов. Не бе? Това е молотов, не помня. Какво значи това? Чуй, како не спреш ти. Оу, яш. Добре, 4 кръв съм взел с граната. Как се разклечи? 4 кръв съм взел с граната и реве, пас. Ама, естествено, аз трябва да... Тук да се... Как се кажеш това, забравих думите, човек. Думите са трудни, аз насякъде го казвам. Кога ги измислям? Хайя! Окей. This was horrific. Интересно, интересно ще бъде. Надявам се... надявам се да не се чуят кулите отвънка и хората, децата, които викат като полудели, защото ще умра. Да ти пикая на гранатите, глупища. Човек, ще ти бия гранатите в... Човек, даже не знам как те убих, пак ми лагна. Човек, аз бях на 20 кръти, какво? Граната ме остане на 20 кръти. Еми, не знам как те убих, общо взето. Знаеш какво? Ей, сега ще ти покажа. Ей, сега ще ти покажа Мишо снайперист, какво прави. Не се казва Мишо, ама да. Сега ще ти покажа. Штрак. Я! О, шит! Я! Уцелите! Я! Мишо снайперист на 15 кръв. Да, на 15 кръв му остави. Ама скоро са цели. От граната. Вау, те гранатки, значи много лошо взимат. Взимат, ама не остава да ме убиш, защото е слаб. Така, кажете на Митко тромбата, че е слаба в коментарите. Хаштаг Митко тромбата е слаб. Къде си? What the fuck? Това ме изплаши! Само как пиштеше нещо, пиши, че ми взеш, Митко. Рип. Няма ти го просто, Митко. Няма. Между другото, ако се чудите, играеме на дъс, който е 2 по 2. В смисъл, може да играе, може да се играе само шорт и лонг. Да. Който е... Линк в описанието за картата от мене. Да. Сега, че влезте в канала ми, ако гледате този клип от мен. Стойте си. Deep in deep. Чек, как става това номер, не знам. Hacks in bugs. Хакериста. Колотрактуриста. Ага. Аз съм колотрактуриста. Той е контратрактуриста. Така че ще го бием много лошо. Че, ще ти на гранатите. Не работи това при мене. Така е. Да, така. Да видим сега какво ще го направя като твойка. Като сити. Let's go. Айде бе. Колко час зарежда. Ай, готов ли си да та бия? Mm-hmm. 5 на 10. Штрак, плак, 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 плак. Това беше интересно. Аз ти бях взел цетката, съм непобедим. Що не го взе? Що съм гаден? Че къде, за къде бързаш? Не знам. За да, за, лонга. За да спечеля. Чакай бе! Мико, чакай бе! Не ме бий бе! Просто нямам думи, човек. Аз ще се изтрия CS-а, няма да играя повече. Изтрия, да. Искаме да видим клип как си изтреш CS-а, ако те бия. Става ли? Съгласен. Да. Айде, искаме да видим клип как питам. Митко бомба да си трия CS-а. Естествено всички ще казват, ма Майнкрафт БГ има късмет. Той играе повече от теб. Така, аз играе повече от теб. Яааа! Fuck my life. С това решение няма да се получи. Окей. Не, аз ще ми изстреля CS-а, не че ще падна от тебе, просто ми лагва и няма смисъл да играя CS-а. Не бе, що бе, носи лошо така. CS-а добра игра, капа. О!
си лъкер. Знаеш ли това? Да, знам го. Пускай тото. Защото това няма да се размине втори път. Alright, gentlemen, this is it. This is it, yes. This is the finish line of Mixed Bomb. Oh! Е, така се прави. Помпа мастера. Трябваше да снимам този клип с фейскам. Ще да бъде интересно. Защото Бандикам има фейскам. Да. Вчера я апдейтнаха. Или поне аз не съм видял. Аро, умире, бе! На малко съм. Знам, че не си на малко. Ти си измамник, аз не съм доцелен от един път. Ей, сега ще бъдеш на малко обаче. Интересно ми е, дали си там? Добре, може би не си. What the fuck? Оцелехта. Това беше много кемперско, ей. Арай, какво се занимавам с тебе? Аз имам Баба Дона, идвам да бия. С Баба Дона. Тон-тон, тон-тон. Тон-тон, тон-тон. Айде! Я! Пак толкова. Чек, що ми забива така, бе? Направо... Остава с този тъп лаптоп. Никаква идея. То... Всяко като казва, на него му забива, то не е честно. А, бе, не е това, бе. Е, ти... Ако не ти забива, ако всеки чек... А, о, не. А, бе, щом си ме бил, бил си ме, какво? Да рева ли? Го, реви. You have a chance to win, but no. Човек, ще направим явно равна, имам чувството. 11-12. Това не е хубаво, защото ти си лъкер. И сега в последния момент ти лъква. Като долен... Еми, това беше наистина лък, защото само един стрелеш. Като долен сиганин ти лъква. Ама то само главата се виждаше между другото. Аз не знам какво ми се вижда, ама... Ай, ява! Ой, ява! Човек, това игра е нереална. С кого беше? С скаут. Не виждаш ли, не чуваш ли какво? Не, защото нямам слушалки. А, да. Вера. Еми, извинявам се, ти си виновен, че няма слушалки. Звук няма. What the fuck, бе? Ти си най-големия лук е в тайга. О, пиде, бе, се взел. Пасти, люба. Ами, нямах пари. Искаш ли ти какво да го мога да взема, а? Искаш ли? Хайде. Ей сега, чай да взема пистолета. Идвам. Мета ми флашки той. Флашки само аз мога да метам, разбираш ли? Ха. Къде ли съм сега? Не знам. Може би си там. Не си там. Може би. Или може би си стълк. Мисля, че си тук. Абе, умри, бе! Е, оставаше да не тук бия паси. Аз човек не може, аз ти оцелях пред тялото. Може ли? Малко записвам клип. Кво? Кво? Жена ми викаш. Ага. Окей. Глиц, аго. Тука, много лошо, бе. Кажете му, че е лош коментар. Умари, бе! Аре, бе! Чек, това е нереално! Равна? Нима това ще е равна? Ако взема още 3 рунда... Това е нереално, чек. Ако ти лъкне в последния момент, аз нямам думи. Смисъл, просто нямам думи. Разбирам, лък е един рунд, 2 рунда, ама толкова рунда, чек. Чек, това е нереално. Си е бати лагнал в сукопеле. Ей, сега ще виж. Ау! Човек, тази помпа много лоша обаче. Много е.
Само как се чул. Нема, нема Господ, че ни даде да сме равни. Нема Господ, че ни даде да сме равни. Ще видим. Да видим. Може, може, може да е равен, да. Възможно, да, възможно е да ни даде да сме равни. Нека видим. Айде! Давай! Yes! Айде бе! Давай! Ела тук. Да ще казвам ти. Аз съм гаден човек. Прип, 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 мъртъв съм. Ая. Фак! Чичи! Мадафакът. Мадафакът. Лъкер! Еми, хора, това беше... Митко е лъкер, буклук долен. Да, не ви харесало. Стори за лага, който имах от време на време, но това се дължи изцяло на мен. Не забравяйте да посетите канала на MinecraftBG, долу под клипа в описанието ще бъде неговия канал. Това не е честно. И ако ви хареса, може да лайкнете клипа. Чао! Чао и от мен, айде!